Вторая часть. Хора, това ще 3 минути видео. Започваме сега. Той дал хапчето и си легнал. Тя заспала, си облекла пижамата така. Много ми боли корема. Тя ми е последната, не имам още. Малко. Добре. Писна ми вече, няма ли да свършва този цикъл. Добре. Прибираме някой да не види. Флип. Много ми липсва кощата. Радвам се на стаята, но искам си моята кожа. Искам си моята стая, моята си. Хора, пак забравих бебето. Добре, може би в следващия епизод ще го взема. Така. И надявам ще те се събуждат. Не, само тя се събужда, защото някой звъни. Ало, Ели? Да. Какво правиш? Нищо, че да си вкъщи. Защо плачеш? Липсва ми къщата. Какво искаш? Не искаш ли да дойдеш на концерта на Кей-поп? Какво? Концерта на Кей-поп? Ти шегуваш ли се? Не. Да, разбира се, много е яко. Поне ще си запомня за другата къща. Кога е партито купона? Там, каквото и да е. Ела 5 часа. Добре. Сега! Чао хора, това беше от мен. Бай-бай!